Здравейте, уважаеми зрители! Започва Песни за душата, а аз съм Миглена Хаджипенчева. Днес, 30-те минути на предаването, ще посветим на най-новият репертуар на формация за градски песни Ноктюрно, която е представителна за община Дупница и е под ръководството на госпожа Василка Борисова. Ще видите и чуете 7 от най-новите песни, които са включени в най-новият албум на тази чудесна група. Този албум е озаглавен „Български градски обичаи и песни“ и представя емблематични ситуации за градската ни култура от преди 2 века. Благодарим на представителите на Ноктюрно за тази чудесна идея. Благодарим за изборът на песни, за тяхното отлично представяне и изключителна артистичност. Благодарим и на нашите домакини. Това е един прекрасен хотелски етнографски комплекс, намиращ се на няколко километра до град Велико Търново. Сега нека всички заедно да се потопим в атмосферата, която ще ни представи екипът на Песни за душата и представителите на формация Ноктюрно. Специално за вас, телевизионни приятели. Уважаеми почитатели, българският фолклор отразява идентичността на българския народ. Той е израз на самобитността и отличителен белег на народа ни. Той е това, което ни различава от другите народи. Сега ние искаме да ви представим български градски обичаи. Те ни доближават до другите европейски народи, след зараждането на които нашият народ се докосва до духовните ценности на Европа и заявява своята принадлежност към световната култура. Това е било преди повече от 2 века. И всичко това, придружено с мелодичните песни на Ноктюрно. Всеки град си е имал по едно ларго. Това е широка главна улица, предназначена за разходки. Обичайно там са се разхождали влюбените, запознавали са се помежду си, харесвали са се. Семейни двойки са излизали вечер и по двойки са се разхождали. А често и на ларгото са срещали любимия човек. Обличали са красивите си туалети, демонстрирали са бижутата си, градските кокони са носили красиви шапки и модни дрехи, украсени с цветя, а господата – меки шапки и бомбета. При среща с дамите, кавалерите, леко са сваляли шапките си. Това е градски обичай, който е имал всеки град в България. Thank you.
На малка възвишена площадка в градската градина свири музика. Организира се градска забава. Момичета и момчета са завладяни от танците в ритъма на тангото, валса, румбата, фокстрота. Се носили радостни трели чак до зори. Тук най-добре се виждат и модните тенденции, тъй като всички са носили празничните си дрехи. Ви на гости на бяло сладко. С турско кафе да ми връчувате.
Бялото сладко, обикновено, е сладко от бели череши, поднесено в чаша вода. И сладки, сладки приказки и песни. Поднася се и турско кафе, приготвено от равни части кафе и мляна леблебия, сварено на джезве. Сипва се в малки чашки, наречени филджани. Пие се бавно и с наслада, на сладки приказки. След това започват връчуванията и закачките. Когато след пир полунощен самотен на зигзаг се връщам дома и киска се вихър на джреби сиротен и плаче безлунна тама. Иска се вихър на жреби сиротен и плаче безлунна тама. Побързай, побързай на спиртника прашен, тури тенекино джезве, навинени пари сред пристъпа страшен, свари си горчиво кафе. На винени пари сред пристъпа страшен, свари си горчиво кафе. Изтри от сърце си мечтите безумни за черени очи кадифе. От тъмната стряха на мисли безумни свари си горчиво кафе. От тъмната стряха мисли безумни, свари си горчиво кафе. Вечеринката има типично градска форма. Тук реалното битие се отразява в социалното и културно пространство. Самодеен театър, организиран по квартали. Или представление за рецитация на стихове и изпълнителско изкуство. Музиканти и певци се изявяват на импровизирани сцени. Музиката и песните са за забавление. Публиката обикновено е от квартала и града. Костюмите отразяват времето, което пресъздават. Вечеринките са подготвяни с много вълнение и старание от участниците и организаторите. В подготовката им се е включвала елитната интелигенция в града. Учители, лекари, военнослужещи. На тези вечеринки са се чели стихотворения, пяли са се песни, играли са се пиеси, разказвали са се анекдоти.
срещнах те за първи път аз. Беше дивна майска вечер. Добре да не те срещна, що те, мила, тебе няма. О, чарова ме твойта глобус, тези дивни майски нощи, и аз моля на колене, страда мила, щом ти видя. О, чарова ме твойта хвост, тези дивни майски нощи, и аз моля на колене, страда мила, щом те видя. Ни вървяхме с тебе двама, сами по лоската пътя. Си набрахме Еделвайзи, откъснахме набърха на планината сред звездите. А селенца страшна сила. На барка на планината сред звездите и луната ти ме кротка. А вселенца страшна сила. Вятър вее, сняг горита, на сърце ни е студено. Защо ми е тая любов, що те, мила, тебе няма? Защо Господ ни създаде мене рано, тебе късно? Ти изгряваш от залязо, страда мила, щом ти защо Господ ни създаде мене рано, тебе късно, ти изгряваш
книжно събиране, пиене на чай или кафе, четене на сановника, разгадаване на сънища. Пристигали са коконите с файтон, облечени в красивите си туалети. На следобедното вечерно събиране често върху обувките се носели гамоши. Те предпазвали обувките от прах и кал. На събирането се играли на карти, табла или шах, както и са се черпили със сладкиши и домашно приготвени сокове, питиета, както, например, вишновка. Забавлявали са се с песни.
На тетрадки споменици. В тези тетрадки са писани песни, стихотворения, анекдоти. Всяка изискана дама е имала такава тетрадка. В нея са писали и нейни приятелки. Те са се превръщали в колективна памет. Откриването на пътя от безмензурната музика към новата модерна музика свидетелстват и тетрадките песнопойки. Песните в тях са романтични, песни за любовта и раздялата, за силните чувства между хората. Ima любов, то е вярна история, що забира в едно, не познали за това, да не бъдем сами.